Здравейте, здравейте, криптоманяци! Днес ще ви покажа как да използвате платформата на новия партньор на канала ми. Да, правилно ме чухте, BitGet вече са официален партньор на канала ми. От тук нататък има промоции и раздавания, спонсорирани от BitGet. Когато има промоция или раздаване, ще ги обявя в Discord, Twitter и YouTube. Затова, ако не сте ме последвали и не сте включили уведомленията за моите социални канали, може да го направите, за да не изпуснете нищо. Ще ви покажа как да се регистрирате в BitGet, как да настроите защитата на акаунта си, ще ви обясня и различните услуги, предлагани от тях, как да захраните сметката си в BitGet и как да теглите от нея. Тук искам да отворя и една скоба относно Altcoins BG. Те си остават партньор на канала ми. Опитвам се да надграждам и да осигурявам повече благинки за вас. И както знаете, това видео не е финансов съвет и ако решите да използвате платформата на BitGet, то това си е лично ваше решение и аз не нося отговорност за него. Дръжте криптото си извън централизираните борси и изцяло под ваш контрол. Но когато решите да търгувате, спокойно може да използвате BitGet и да получите различни бонуси за това ваше решение. Ще направя и видеоурок как да търгувате BitGet, а сега ви пожелавам приятно гледане. Вече сме на сайта на BitGet, ще ви дам информация за BitGet. Борсата е създадена през 2018 година и бързо се превръща в една от големите борси. Както може да видим и в сайта на CoinGecko, BitGet е в топ 10 или по-точно на 8 място. Месечна посещаемост над 9 милиона човека и дневен оборот над 400 милиона долара. А дневният оборот на ливъридж пазара е над 4 милиарда и половина. Последният доклад Proof of Reserves, или на български казано доказателство за резервите, е от 31.01.2023 година и както виждате, те разполагат с резерв доста по-голям от това, което е инвестирано от тяхните потребители. Както виждате, примерно тук потребителите в BitGet имат 1316 биткоина, а борсата разполага с 8163 биткоина. Същата работа е с USDT 182% над това, което имат потребителите. Ethereum 206 или усреднено 227% резерв има BitGet. Това беше по-важната информация, която исках да ви дам за самата платформа. Вие, ако искате, може да разгледате докладите спокойно. Може да дойдете на този сайт и да ги разгледате. Тук са им и портфейлите. Всичко е черно на бяло. Ако се чудите как се стига до докладите, от основния сайт скролвате най-долу и ето тук Proof of Reserve. Натискате и може да разгледате всичко. А сега продължаваме натам. Първото, което трябва да направите е да се регистрирате. Може да го направите и през моя линк, като по този начин ще помогнете на мен, а и ще получите различни бонуси, ако изпълнявате различни задачи. Или както виждате и тук, ако се регистрирате през моя линк, имате възможност да спечелите до 5005 долара, но трябва да изпълнявате задачите, за да може да спечелите до тази сума. Съответно, ако разгледате задачите, може да ги изпълнявате и на по-ниско ниво, пак ще получавате бонуси. Това е вече когато се регистрирате и си видите съответно какви задачи са ви възложени от BitGet. Регистрацията е много проста, нищо не се различава от другите платформи, но преди да се регистрирате, ще ви кажа, че BitGet не изисква на този етап KYC. Може да използвате платформата и без него, но ако решите да използвате фиатните услуги, предлагани от BitGet, ще трябва да го направите, за да може да ги използвате. Но никакъв проблем няма да използвате BitGet и без KYC, или казано на български, без да удостоверявате самоличността си. Може спокойно да си търгувате крипто, да си изпращате от BitGet на друга борса, от BitGet на ваш портфейл, примерно в MetaMask, или обратното от друга борса към BitGet, без проблем да ви е това, че не сте KYC юзър. А сега
трябва да направите, много е просто. Пишете си имейл адреса, пишете си паролата, както виждате тук. Това е моя реферален код, ако сте натиснали на моя линк, който ще намерите долу в описанието на това видео. Давате Create аккаунт и сте готови. Нищо сложно. Също така може да се регистрирате и с мобилен номер, ако ви е по-лесно. Това оставям на вас да решите вие как да процедирате. След като вече имате регистрация, влизате в акаунта си. Първото нещо, което трябва да направите, е да се погрижите за сигурността на акаунта си. Сега ще ви покажа как да го направите. Това, което трябва да направите, е просто да минете с мишката върху тук иконката на това човече, да дойдете на Security Settings. Първото, което е хубаво да направите тук в Security таба, е мобилните верификации да ги включите. След това верификациите на имейл, също така и на Google удостоверителя е добре да си настроите и него. Всичко това е за ваша сигурност, не го пренебрегвайте. Тук на Fund код, това е да си сложите парола на тегления. Всеки път, когато теглите от борста, ще ви изисква горните начини за верификация плюс тази парола. Така че това е още един вид защита за вашия акаунт. И не на последно място, антифишинг кода. Настройте го, измислете някоя думичка, която да запишете тук. Какво прави този код? Чисто и просто, когато получите имейл от BitGet, той трябва да съдържа тази дума, която вие ще си измислили за антифишинг код. Не ли съдържа тази дума, значи имейла не е от тях. Настройте го. Много полезна опция. След като вече сме настроили и сигурността на нашия акаунт, ще миня по менютата тук отгоре, отляво надясно, да ви обясня кое за какво е. Тук на квадратчетата, като дойдете, виждате, че от тук може да стигнете до докладите Proof of Reserves, Rewards Hub. Съответно, като дойдете тук, си гледате вашите награди и мисии. Тези мисии, които ги виждате тук, които се отварят при мен, това са седмични мисии и ако ги изпълнявате, ще получите съответния бонус плюс 10 USDT. Ако превъртите на спот трейдинг 50 000 USDT, това е волюм, много лесно се постигат ако търгувате. Изобщо не трябва да ви притеснява този обем. Както виждате, ако направите 1000 ще получите 1 USDT, ако направите 10 000 ще получите 5 и съответно 50 000 оборот, ако направите за една седмица на спот търгуването, ще вземете $10. Това си е чист бонус. Направите ли го, си получавате бонуса. Съответно, както знаете, месеца има 4 седмици, правите всяка седмица. Само от това са $40. Същото е за фьючер трейдинг. За една седмица, ако направите 10 000 USDT, ще получите $10 бонус. Strategy трейдинг $6, фьючер копи трейдинг или ако използвате копи трейдинг услугите на BitGet до $50 и BitGet Saving ще получите 1 USDT, ако държите в акаунта си 100 USDT повече от 3 дни. Тук ви се отварят всички задачи. А сега, приятели, ще ви помоля, ако това, което гледахте до тук ви харесва, абонирайте се за канала, ударете лайк бутона, размажете камбанката и по този начин ще знаете кога качвам ново видео. А също така ще ми помогнете да се боря с алгоритъма на YouTube и моите видеа да достигат до повече хора, за което ще съм ви страшно благодарен. А сега продължаваме. Следващото е Mystery Box. Тук обаче, за да го получите тези кутии, трябва да имате и от токена на BitGet, BGB токена. Трябват ви доста токени. Може да погледнете тук на Rules, на правила. Какво ви трябва, колко да държите, как, защо. Който може да дойде да го видите. Още едни бонуси са това. След това е рефералната програма. Мисля, че няма нужда да обяснявам. Vote to list. Тук ако има токен, който бъде пуснат да се гласува от комюнитито на BitGet дали да влезе в платформата, той се обявява тук. Виждате, в момента няма, но на минали проекти може да ги видите. Съответно, когато пък гласувате, получавате и бонуси. Тук в средата виждате VIP програмата. Трябват ви много сериозни обороти за VIP програмата. Ето, вижте за какво става дума. VIP 0 за 30 дена
трябва да направите 3 милиона долара оборот. За следващите нива VIP5 примерно ви трябват вече 8 милиона и половина долара, но ако търгувате толкова много, съответно VIP5 те получавате доста сериозни хубави бонуси. След това афилиейт програмата и така нататък, нищо важно няма тук. След това отдясно е Help центъра, въпроси и отговори. Тук това е много важно, Verification Channel. Ако дойдете на него, отваря ви се това поле. Ако някой се е свързал с вас и твърди, че е от екипа на BitGet, тук спокойно може да му пуснете имейла, вебсайт или акаунта му в социалната медия и да видите дали този човек наистина е от екипа на BitGet. Хубаво е да го знаете и това. BitGet Академията има доста интересни неща за тези от вас, които са по-любопитни и искат да учат. Спокойно може да я посетите. BitGet блога и Protection Funds ви показва, че техният Protection Funds е 300 милиона долара. Може да прочетете и тук всичко, ако ви интересува. След това идваме на Buy Crypto. Quick Buy го пропускам, ще ви кажа след малко защо. Peer-to-peer trading. Peer-to-peer трейдинга, предполагам знаете какво е. Ако сте го използвали и по другите борси, просто да закупите USDT в случая. Това сме избрали от друг човек, като съответно виждате, може да закупувате и Bitcoin, Ethereum и USDC. След това отиваме на Buy Crypto Credit Debit Card. Така изглежда прозореца. Тук си избирате каква валута. Евро, паунд, така нататък, долар и каква искате да закупите. Съответно, по USDT, да кажем, аз искам да закупя за 100 долара USDT. След като сте написали сумата и сте си избрали валута, избирате си вида на вашата кредитна, дебитна карта или Google Pay. По какъв начин ще платите за тези 100 USDT. Избирате си един от двата доставчика на тази услуга. Като виждате, че тук ви казва, че за 100 долара ще получите 95,23 USDT. Другото е такса. Мисля, че е напълно нормална тази такса. Ако искате да закупите 1000, ето виждате, за 1000 долара ще получите 956 USDT, което мисля, че 44 долара приблизително е не лоша такса. Вие си преценяте, но за да може да използвате тази услуга, всичките тези, които са свързани с Fiat услуги на BitGet, задължително трябва да сте преминали KYC. Иначе няма как да ги използвате. Съответно, банковия депозит, избирате си. В момента са това евро, паунд и бразилска лира, мисля, че са водещи тяхното или както се води. Давате Next. Ето казва ви, че трябва да сте KYC. Попълвате си нещата и вие. Общо взето, това са начините за закупуване на крипто с фиатни пари. За малко прескачаме Trade Markets и така нататък. Идваме тук на Assets. Това са вашите валути, които имате. Съответно, като дойдете тук, не искате да използвате фиатна услуга, просто давате, да кажем, на Ethereum, давате депозит, тъкате си депозит, избирате си мрежата, през коя мрежа виждате поддържат Optimism, Arbitrum, Web20 или мрежата на Ethereum, избирате си и ще ви даде адреса. Избирате си този адрес, знаете как стават нещата. Още нещо, ако трансферирате USDT от друга борса, искате да си захраните сметката, като дадете на депозит, пак същото, избирате мрежи, Tron мрежата, избягвайте етериумската мрежа заради големите такси. Тук хубавото е, може да го изпратите и на Polygon, също ефтина мрежа, таксите са ефтини. Tron може да си използвате, Web20, просто избягвайте етериума, иначе по същия начин. Избирате адреса, отивате в другата борса, поставяте го този адрес като адрес за получаване на средствата, които изпращате оттам и сте готови. Същия начин е, ако искате да теглите, ето Withdraw къде е, натискате на Withdraw, избирате си мрежата, кажем Tron, тук си поставяте
адреса, на който искате да теглите, пишете си сумата, която искате да теглите и отдолу ще ви покаже колко е таксата за това тегляне. Общо взето, като всяка друга борса, лесно, разбираемо всичко е направено. Търгувате таксите да ви с 20% отстъпка, трябва да дойдете тук да включите BGB Fee Discount минус 20% от таксите, но за целта трябва да имате от техният токен BGB. Аз имам от него и то не малко количество, но не го използвам. Не използвам тази опция, защото ползвам главно лимит ордери, а те са с малки такси. След като минахме и през това как да закупите крипто, как да си захраните сметката, как да теглите от нея, ако искате и вие да помогнете за развитието на канала, ако желаете, може да го направите по следния начин. Влизате на страницата на канала, натискате на бутона "Станете член" и след това избирате един от трите вида членство. Благодаря ви предварително. Минаваме на трейд на Futures, USDT M Futures. Това са чисто и просто двойките за търгуване на Leverage, BTC USDT. Това с USDT, това с USDC. Двойките Coin M Futures, или каква е разликата между Coin M и USDT M Futures. Тук участвате с USDT срещу BTC. Ако съответно вашия ордер е печеливш, вие получавате USDT, а тук просто, ако е печеливш, получавате съответната валута, която сте избрали като единици. Дали ще е BTC, Ethereum и така нататък. Под трейдинга и той е тук. Ето виждате двойките, валутните двойки с USDT, Fiat, USDC, BTC, Ethereum. Имат доста валути, над 350 валути има. На трейда специално ще се спра в друго видео, просто ви го показвам сега. Имат много готина опция, е тази Mega Swap, това е уникалната опция. Ще ви я покажа набързо. Ако сте използвали децентрализирани борси или тъй наричаните DEX, слаповете, тук е абсолютно същото. Избирате си мрежата, виждате Ethereum, BSC, Polygon, Optimism, Phantom, Arbitrum и така нататък. Избирате си коя мрежа, примерно, кажем имате BNB и искате да го слапнете за Polygon на тяхната мрежа. Избирате си го. Тук натискате депозит и тук ви казва депозит от външен wallet. Натискате и избирате ето този адрес. На него трябва да изпратите вашето BNB. След това swap и сте готови. Много готинка функция. Може да я ползвате, ако решите. Под Margin Trading не ви го препоръчвам да го използвате. След това е менюто Market или тук може да следите как се движат валутите, коя колко е нагоре, ранкинг, маркет дата и така нататък. Тук са общо взето информационни тези менюта. Copy Trading, Futures Copy Trading. Това е, ако сте фенови на Copy Trading, избирате си някой от тези трейдери да ви носи пасивен доход, което означава, че вие си доверявате парите на този човек. Виждате и как се е представял човека. Аз лично не съм фен, но трябва да ви го покажа Copy Trading. Това е Futures, има го и на спот. Този специално не практикува спот. Гледайте им тук процентите, само че не се лъжете, защото вижте, че уж е плюс 550%, но в същия момент е на минус $1368. Разглеждайте ги. Тук червените точки ви показват загубите му. Има печалби. Кой може да си го разгледате Copy Trading. Spot Copy Trading същата работа. Strategy Copy Trading. Стоите на него. Може да се абонирате и да автоматично, така да се каже, да ползвате стратегията на някои от големите трейдери. Не я използвам и аз тази функция. Съответно, вие може да си направите стратегия. След това идваме на менюто Earn или тук какво е? Знаете, да делегирате ваше крипто и да целите него. Виждате USDT с 8% Flexible, което означава, че USDT-то ви не е заключено, а по всяко едно време
може да си го изтеглите. Биткоин 9%, Ethereum, Matic 3%, ApeCoin явно има кампания в момента тече, за да има 45%. Съответно на More може да видите и другите. Следващото е Savings, е същата работа, само че може да си пускате аутотрансфер, може да пускате SharkFin. Не го използвам, честно казано, но то в момента и няма нищо активно в SharkFin. Да ви покажа на този етап как стават нещата. Ако имате интерес, ще ви го покажа по-натам. Launchpool е много готино нещо. Ако имате BGB токени, може да участвате в тези пулове. Виждате, този пул му остава 2 дена и 16 часа. Делегирате си BGB-то. Когато си делегирате BGB-то в този пул, го стейкнете. Обикновено тези пулови са по 7 дена или 5 дена. И тези 78% са APY, което ще рече годишна лихва. Няма да вземете толкова за тези 7 дена, да не се залъгвате. Но ако си делегирате BGB-то тук, те фармите, тъй да се каже, Y токена, един от AI проектите. Никак не е лошо, ако имате доста BGB-та, който може да си нафармите Y токен. Виждате ги, този е свършил вече, от този остава 16 часа, но редовно пускат такива пулове за фармене. BGB Earn е следващото. Съответно, тук ако имате BGB-та, може да ги заключвате за 7 дена, само че виждате, че са пълни. Това са лихвите, които може да спечелите. След това на BGB. Стойте на BGB, общо взето може да получите информация за токена на BitGet, който може да разгледате, ако ви интересува самия токен. След това е Launchpad. Launchpad имат много сериозни промоции. На Launchpad-овете трябва да ви кажа, че тук, ако не се лъжа, на Panda 800% беше печалбата, но в момента, като гледам, няма активен ended. Като дойдете на Launchpad, ако има пуснат проект, влезете, ще ви каже какви са условията, какво трябва да направите, за да участвате. Казвам ви как функционира. Трябва да имате BGB токени. Те правят различни снапшоти и когато излезе даден проект на Launchpad, той преди да излезе е тук регистрацията. Задължително натискате има бутон регистрация. Това само тогава сте се регистрирали за този проект. Ден когато ще има снапшоти, правят се снапшоти, взима се осреднено количеството BGB токени, които имате и съответно получавате билети. Тези билети ви дават право, когато бъде пуснат самия проект в Launchpad, вече е минали с снапшот и е готов за вие да го закупите. Този билет ще ви дава, примерно ето виждате, един билет за този проект е бил 250 HAL токена, които ги закупувате с BGB. С нищо друго не може да закупувате проектите в Launchpad на BitGet, само BGB токена им. И съответно виждате тук, че едно HAL е било на цена 4,7 BGB. В следващото видео ще ви покажа и как да трейдвате с спот на BitGet. MC Crypto край.